Денес казано со нас во студиото на Универзитетската телевизија се двајца професори од Бугарија кои што се на Еразмус размена во Штип на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Евгений Стојанов и доцент доктор Пламен Лаков. Добре дојдовте во Штип во Универзитетот Гоце Делчев и во телевизијата. Добре сме извали. Ќе зборуваме за вашата активност тука. Најпрво ќе започнам со вас, професоре Пламен, за кој факултет, од кој факултет доаѓате вие, за да ги запознаеме нашите гледачи, од кој факултет доаѓате и на кои студиски програми овде ќе имате активност? Ние с колегата сме представители на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите. В Пловдив е базирано нашето училище. Имаме един факултет по икономика и управление, а аз съм член на катедрата по регионално развитие и туризъм. Овде сте на туризъм, на факултета? И тук, в случая, работя с колегите от вашия факултет по туризъм и логистика. Има среща с декана, професор Димитров, продекана и част от екипа преподаватели, които работят в този факултет. За тези два дена направихме две работни срещи и мислим, че добра основа поставихме за едни бъдещи активности. Не само за първите няколко месеца, но и в бъдеще имаме така идеи. Професор Стоянов, вие сте от економския факултет в Пловдив. Тук се работувате с економския факултет от Штип. На кое ниво и кои активности са? Аз съм представител на катедрата по счетоводство в Пловдив. И тук се срещам с целия факултет, економически факултет. Имам предвидени срещи с две катедри. Едната е счетоводство, другата е менеджмент. Казвам го, защото аз съм доктор на икономическите науки, по-голямата степен от докторите, и работя в тези две научни направления. Има възможност и има интерес от целия факултет и с катедра финанси, и с катедра счетоводство, и с катедра менеджмент да се коментира. За утре имам приготвена среща първо с няколко катедри и представителите им, и след това с декана и продекана. Като вчера направихме среща с декана, с продекана, и с него уточнихме в какви теми ще се движим, защото интересите са многостранни и науката има достатъчно много полета, в които всеки университет може да партнира с всеки, ако има воля. Кои са генерално можностите за соработка? Що договорихте се? Вчера говорихме за първата позиция, обмен на преподаватели, активен обмен, в който аз да дойда примерно да изнеса лекции в активния период на ваши студенти, колега с който съм се разбрал да дойде в моя програма или в програма на мой колега, за да вземе лекции, които са полезни за нашите студенти. В катедрите, с които работя, това са класически фундаментални позиции, защото и управлението, и финансите, и счетоводството са науки с много голяма продължителност и сериозно на научно развитие. И по тази причина можем да доближим максимално това, което е необходимо и за вашите студенти, и за нашите студенти, и да има различен интерес и различни гледни точки. Професор, вие ми спомнавте дека веќе е договорено некој начин за учество на заеднички конференции, така? Да, ето това, така да се каже, най-първи и най-бърз начин да установиме и да се опознаеме. Затова още на ваша конференция, която сега предстои в Охрид, нашите колеги сега вече пътуват за там, на Баха, ние ще участваме и вече подготвихме по един доклад с нашия колега и ще бъдем включени в сборника, който ще излезе. И това е активността, която и по Еразъм съответно ще отчетеме. Но освен това, през есента и на вас, и на нас, октомври месец ние правим 25 години, голяма международна конференция по случай този юбилей, се договорихме, че ще участват наши преподаватели също с доклади и ще вземат активно участие в тези големи събития за нашите университети. Тези договорености обаче имат и своето развитие от гледна точка на публикации в научно списание. Ние имаме такова научно списание, което се казва Ново знание, което е индексирано. И на колегите вече знаят за него и ще може да участват със свои публикации в него.
Той излиза 3-4 пъти в годината, сега приключи втория му брой, но остават още 3 до края на годината, което вече дава възможност, който не успее да се включи в конференцията и по-късно да се включи в това списание. Бъдещите ни проекти и виждания са свързани с развитието на възможността да участваме в проекти, съвместни проекти, научни проекти, свързани с туризма. Както е известно, тази дейност икономическа много силно се развива в последните години, но най-добре се развива, когато се стъпва и на научна основа. Затова и съществува факултетът по туризъм. А тук ние, които вече сме в Европейския съюз, имаме така възможности да добиваме програми съвместно с Македония, която, както знаем, е придружен член, както ви казвате, а и се очаква скоро време да се мине към следващия етап на включване в Европейския съюз. Ще даде възможност да развиваме вече няколко годишен, вероятно 2 или 3 годишен проект, където ще се включат освен преподаватели и студенти, разбира се, теренните работи и изследвания не може да се правят само от преподаватели, това е мястото и за студентите. В тази връзка, когато говорим за студенти, също е възможно по линия на Еразъм да се студентите да могат да, ваши и наши, да участват, да има размяна, както преподаватели, така и студентите. Примерно за един семестър, но тук вече трябва по-детално да се договорят нещата, да се видят програмите, да се види все пак кредитите са си кредити, но дали отговаря вашата програма, доколко трябва да се наложи едните другите неща, ако трябва да се промени. Ама това е вече една бъдеща по-тесна работа между нашите, да кажем, административни тела, като ръководство на катедра, ръководство на факултет и така нататък. Ми спомнахте во разговорот дека следната фаза на соработка е може би заеднички дипломи или заеднички студиски програми. Тук нещата стоят по-деликатно, защото в момента, в който започвам да се интегрираме, ще започнат да възникват идеи не само за заедни конференции. Същественият момент, за да се стигне до такива съвместни проекти, е наши водещи специалисти, респективно и ваши, когато се прави научно жури за производство на доцент и професор, да имаме обмяна и в този случай да се окаже, че ние рецензираме вас и вие рецензирате нас. Кое е интересното? Ние имаме определени трудности в интегрирането, защото Европа вдига все повече нивото, ние се съобразяваме с тях и за вас това тепърво ще предстои. Затова още в вчерашните и завчерашните разговори с продекан, с декан и така нататък, ние коментирахме, че е добре да се правят общи научни журита, в които като се постави летвата високо, да можем да знаем, че заставаме пред Европа като партньори, което е хубаво за вас. Интересно е, че ако ние станем партньори, имаме наблюдение върху вашите преподаватели и ви върху нашите, ще има възможност вече да се провери дали има интерес, защото пазара и студентите са най-добрата индикация, дали аз съм интересен, дали той е интересен, дали темите, които говорим, са интересни. Самите студенти го подсказват. Когато програмите са интересни, и гърци, и турци, и албанци, и всеки ще иска да има по-хубава подготовка, за да застане на пазара по-подготвен и по-добър за реализация. По тази логика на институционално ниво има възможност, ако се направят договорки, да се обяви вече и на държавно ниво, че имаме интерес да правим съвместни магистърски програми респективно и в тези магистърски програми, ако са по европейските изисквания, с които ние вече сме се съобразили, да има възможност да правим и съвместни програми, от които да се дипломират с една диплома национална и с една на английски европейска диплома. Тази европейска диплома е гаранция за бъдеще и реализация на целия европейски пазар. Защото вие знаете, че когато отиде с македонска диплома, примерно, и трябва да се покаже, че той е учил, че се е квалифицирал достатъчно, искат превод на английски или на немски, или на френски, и след това искат добавка изпити. А именно тази добавка изпити ще бъде разликата, която ако ние се договорим и ние направим супер програми,
ще можем да я компенсираме на място. Дали ще бъде в Гевгелия, дали в Скопия, дали тук, дали къде ще бъде, той ли ще го направи, двамата ли, с ваша помощ ли, студентите ли ще ни подскажат, това вече е силата. Когато научната мисъл и практиката й подскаже и стане наистина работеща наука, а не наука за старите професори и практика за новите хора, което вече е голямо разминаване. Така, вие много кратко сте овде, мегутоа во овој краток период, кое е вашето мислење за универзитетот кој се далче вообще? Може да кажем да почна аз, да? Заповядай. Прото впечатление, ама говорим съвсем откровено, ние идвахме от към Скопје, от към Велес, ако сме точни, и търсихме корпус 2. Още на входа гледаме една нова сграда, красива, ама пише корпус 4 към леде той. Много красив университет, нов. Първото впечатление всъщност от университета е първо, че има няколко дела, както има няколко части, много красив е направен. Види се, че тук държавата е дала средства. То е първо основното, разбира се, да имаш материалната база. Второто, което ми направи впечатление, е, че има студенти. Влизат и излизат, имахме така, седахме в едно кафранче да отмориме. Напреко втори корпус, нищо, че няма сега предаване. Людите си влизат, излизат, то е второто впечатление. Разбира се, най-доброто впечатление, така да се каже окончателното, е вече кога се запознахме с колегите и колко добре започнахме да, така да се каже, все едно се познавахме от много време. Така че отлични впечатления имаме от университета. Още няколко дена сте овде. Само искам да добавя. Да. На мен най-хубавото нещо, което много ми хареса е, че младите хора не са само студенти. Вчера проддекана на икономиката се оказа младо момче, което дойде при нас на годините на студент, дойде и каза, аз съм господин проддекана, аз съм човека, с който вие ще говорите. И като разпитахме и като видяхме структурата на университета, се оказа, че тук печелившата карта е младите преподаватели, които са няколко години по-големи от студентите и с които няма разлика да говорят на един език. И когато има проблем, не да се чудиш как да се обърнеш към човек, който е на годините на твоя баща или по-голям от него, т.е. има разлика, а да няма разлика и в същото време да има институция, която ги обучава, при която те искат да общуват. Това е много важно. Така че просто това исках да добавя. Оред, ви благодарам, се надам дека ќе произлезе добра соработка с вашето университет. Надяваме се, че те първо започват нашата съвместна работа и че ще се виждаме и за бъдеще. Благодаря. Ние ви благодарим за коректното интервю и само искам да кажа на студентите най-вече, че ако те искат да знаят и да учат, граници няма. Езика и езикова бариера няма като проблем. Всички сме славяни и ако ние си така подадем ръка, на научното поприще другите проблеми по-лесно ще ги решим. Благодаря. Благодарим ви.